Братко мой, Отцицка ти ли се си? сети, Какво е това? ти се седи кога да снимаш. Чекай сега. Така кажи, бе! Здравейте, аз съм Тото от Скандал. Искам се извиня за това, че снимах мъртвите тела в онази гора. Аз направих голям проблем, следвайки стъпките на моя идол Логан Пол. Аз не трябваше да правя такова нещо и никога няма отново да се смея и да се подигравам на мъртви хора, както направих онази вечер. Искам да се извиня и за Тити Папазов в ситуацията. Аз се смях, когато не трябваше да се смея. Аз го взех за много забавно, знайки, че не трябваше. Моля ви се, простете ми за това, че новата ни песен с Лъчо беше толкова обидна към черните. Аз не знаех, че думата негър беше толкова обидна, колкото се оказа, че бъде. Извинявам се, че го казах толкова пъти на... как се казваше, на шонката. Искам да се извиня и за онова видео, в което се показва моят Тото. Искам да се извиня за това, че го показах на непълнолетното момиче и че тя го записа и го прати на полицията. Аз понесах последствията, драги дами и господа. Обаче искам да ви кажа да не се притеснявате, защото какъв скандал им пуснах на полицаите, няма да повярвате. Те просто ме пуснаха. Искам да се извиня и на Лъчо, че му изпраска главата в остър ръб на масата, след като ми каза, че след 3 години ще имам същата прическа като него, след като видя 6 тона косми в банята, след като си измих брадата. Искам и да се извиня за това, че влизам в рандом Майнкрафт сървъри и че обиждам хората, които се вдъхновяват от моята музика. Искам да се извиня и за онези 5 човека, които се самоубиха, след като им казах да го направят. Аз просто се шегувах, обаче те не ме разбраха и затова имаме 5 души, които вече не са сред нас. Искам да се извиня и на тебе. Ти този, който гледаш това видео. Искам да се извиня за това, че те накарах да седиш през цялото това време. И да ми слушаш думите. Извинявам се, че нося толкова ярка блуза. Забравих, че имаш епилепсия. Моля, прости ми.